Днес ще ви разкажа как премина втория триместър от моята бременност. Много благодаря за прекрасните пожелания и чудесните отзиви, които имате от първото такова видео. Изключително се радвам, че то ви е било полезно и ви е харесало. Днес ще ви разкажа как премина периодът от 4 до 6 месец на моята бременност, който за повечето жени се води най-лекия, тъй като вече се предполага, че са преминали неразположението от първия триместър, но пък не са започнали тези от последния триместър. Аз изкарах една прекрасна бременност в начална фаза, тъй като това беше период летен. Имахме възможност с мъжът ми да отидем на море, като за последно само двамата. Пропуснах в предното видео да ви спомена за изследванията, които се правят през първия триместър, а именно пълната кръвна картина, разбира се, изследванията на урина, изследвания на влагалищен секрет и първия скрининг, който се прави, ранен скрининг. При мен всичко беше наред. Втория триместър има пак скрининг, който се направи някъде към 12-та седмица, на който се установява пола на детето. Поне при нас успяха да установят пола на детето. Също така се прави и феталната морфология, първата фетална морфология, на която вече може да се видят органи, личицето, дори изобщо бебето може да го видите как започва да прилича на човек. Нещо, което започнах да усещам през втория триместър, бяха движенията на детенце. Още в 12-та седмица започнах да усещам първите му движения. Обикновено през първата бременност жената усеща движенията на детето на по-късен етап. С всяка следваща бременност започва да ги усеща по-рано. В началото дори не знаех, че това са движенията на детенце. По-скоро приличаха на къркорене на червата. С всеки изминал ден, седмица, движенията му започнаха да стават много по-осезаеми. Към края на втория триместър вече определено се усещаше всичко. Крак, ръка, глава, дупе, всичко се движи. Целият ми корем подскача. За да засилване на имунната защита започнах да приемам Биозин-мама по препоръка на моят гинеколог. Изключително съм доволна от това лекарство. Това е хранителна добавка, имуностимулатор, която при мен не знам дали е страничен ефект, но изключително много повишаваше апетита. И така стабилно си хапвах, което се отрази на килограмите. Таза ми се разшири, корема ми започна да расте, бедрата също, и се наложи да си купя и първия панталон за бременни жени. Между другото не очаквах и не знаех, че дрехите за бремени са толкова скъпи. Някакси не ми се струваше логично да дадеш над 70-100 лева за панталон, който ще носиш само няколко месеца. И съм доволна, че успях да оцеля някакви намаления в H&M и да си набавя един панталон за около 40-50 лева, което пак не е много по моя джоб за нещо, което пак ще нося няколко месеца само. Но както и да е. Почнах да изпитвам физически дискомфорт от гледна точка на болки в корема, тип менструални, които моята лекарка каза, че са напълно нормални. Това е в следствие на разширяване на матката, която прави място за детенце. Страдах от мигрена. Няколко дни имах, в които се будех с болка в главата, толкова силна, че имате чувството, че главата ви ще се пръсне и мозъка ви ще изтече през очите. Такава болка беше ужасна. Лошото е, че не можеш да пиеш лекарства през този период. И единственото, което ме спаси, беше това да седа в стаята на тъмно и на тихо известно време. И така малко се пооправих. Имах проблеми с съня. Нощно време почти не можех да спя, без конкретна причина. И през деня обаче пък много ми се спеше. И
ми се наруши режима. Спях до обяд, вечер седях до много късно и това се отразява неблагоприятно, разбира се. Започнах да имам проблеми с кожата, появи се акне. Хем никога не съм имала проблеми с акнето, но сега явно в този период на хормонални промени се отрази по този начин. Не е било някакво изключително сериозно акне, много постоянно или изцяло по лице. Тук-там се появяваше, но се задържаше така за доста дълъг период от време и след като се оправя дадена пъпка, след себе си остава белег или някакво петънце, което силно се надявам да се изчистят тези белези след като родя. Този клип определено ще е хаотичен. Опитвам се да засегна всяка една темичка, която се сетя, но опитвам се да ги подреждам по някакъв начин в главата си, но не знам дали ми се получава. Нещото, което доста ми помогна, бяха две приложения, които съм си изтеглила на телефона. Едното се казва Pregnancy Plus, другото се казва Ovia Pregnancy. Тези две приложения са безплатни. Само за Pregnancy Plus се заплаща такса след първия триместър, т.е. ако искате да получавате подробна информация за това как се развива вашето дете, трябва да заплатите някаква сума, мисля, че беше 6 лева или нещо такова. Аз не съм плащала. Показват във всяка една седмица как се развива вашето дете, оприличават го на различни, да речем, животинки или плодове, колко расте, колко сантиметра и колко килограма е, колко е голяма ръчичката му. Казва за вас какви симптоми бихте могли да имате, какво да очаквате от бременността, какви храни да приемате, дава ви съвети за спорт, за всякакви активности, съвети, изобщо изключително полезни приложения. Те са на английски, но наистина много ми помогнаха. Беше ми изключително забавно и интересно да проследявам бременността и развитието на детенцето с тях. Така че ги препоръчвам. Бих могла да кача линкове към тях долу в описанието. И вече с толкова хаотично говоря, че не знам какво мога да засегна още, какво не съм засегнала. Главата ми е пълна каша, хора. Тези, които също като мен са бремени, пожелавам лека бременност и едно безпроблемно раждане. Се видим съвсем скоро в последното видео от тази серия, именно видеото за третия триместър. Ще ви разкажа как са преминали последните 3 месеца преди раждането на моя син. Скоро!